остава една седмица до евроизборите. Община Драгоман сме готови. Хората са направили своя избор да подкрепят партията с номер 18. Разбира се, че това е партията, която може да промени България за по-добро и да има справедливост сега. Всички от нас са мотивирани да излязат, ще излязат и ще упражнят правото си на вод и очакваме промяната, която ще бъде за добро първо за всеки, за семейството му, за населеното място, в което живее и като цяло за България. Успех!